представи професор Камен. Уважаеми колеги, присъстващи тук и дистанционно, много се чуваме. Аз ще говоря дори по-малко от следващите за минути. Предполагам, че всички ние се познаваме в нашите разнообразни програми като концепция за ясни, нашите характеристики като личности са известни. Ще кажа няколко неща. Първо, аз месеци наред се чудех, коментарях да не излезе в тази кампания и ще кажа защо. За мен е, човек, когато тръгне на такъв висок пост, състезанието на такъв висок пост, трябва да бъде ясно мотивиран да не каже силно дума, но да има някакво чувство за мисия. Какво цели да постигне? Как, какво може да бъде то? Да повиши авторитета на буза. Да повиши благосостоянието и възнаграждението на преподавателя. Да вложи в смисъл на думата, да повиши собственото си благосостояние. Не виждам други причини. Ще се поставя на този дух и да говоря. Направил съм си едни опорни точки, извадка от мандатната програма. Ще ги прочета. Те са 7-8, не повече, и ще се концентрирам на една от тях, която ми се струва най-важна. А именно преподаватели, мотивация, възнаграждение. И понеже знам, че всички ние и сигурно всички колеги, уважавани кандидати, тук ще посегна тая тема, аз ще се постарая да предам прагматичен дух. Какво мисля, че трябва да се постигне като основни, основополагащи принципи и насоки на дейността на директор в следващият мандатен период? Първо, рязко подчертавам повишаване възнаграждение на преподавателския състав. Ще коментирам това. Второ, активна работа с правителствени органи, държавни институции, агенции и законодателни органи. Ние сме държавен бус. Трето, активно налагане в общественото внимание и присъствие в медийното пространство на кого? На университета, на нас. Насоки. Остро съм против еднолично управление. Виждам правилното управление в децентрализация и делегиране права. Пето. Всички звена, всички преподаватели са ценни и следва да се запазят. Всякакви проблеми, свързани с това, трябва да се извършат единствено със съгласието и по инициативата на съответното занимание. Шесто. Правилници, квоти и всички други наши вътрешни ограничителни мерки, надхвърлящи тези в закона, включително тези за академичния растеж, рязко вън. Седмо. Университетът трябва да се превърне в по-голяма степен атрактивно място за младите хора. И като реализация на същите, и като начин и форма на обучение. Осмо. Пресичане тенденция на намаляване броя на студенти. Знаете, че за сега тази тенденция е устойчива всяка година. Пресичане тенденция на прекъсване добрите традиции за обучение на чужденци, налагане на нови образователни форми. И последно, Техническия университет трябва да заеме не само като декларативно наше желание,
но и реално лидерско място се нужда към това, да кажем, след първите три. И ако трябва да студирам в един лозунг, аз ще модифицирам този, който беше до тук, на професор Миков, традиция в успеха. Аз ще кажа, технически университет, единен и просперираш. Единен без вътрешни борби, колкото е възможно. Всички борби навън, в изпълнение на тези насоки. Как виждам аз, това бяха опорните ми точки. Как виждам аз основната роля на ректора? Мястото на ректора не е в университета. Това е едно министерство, агенции, законодателство, комисиите. Там лоби, по-добре смисъл на думата, насочена законодата сега. Има поглед на основа на позицията, функциите, които заемам, че това е възможно. Има поглед на механизмите, с които това става. А централно привличане на по-големи, значително по-големи финансови потоци, които, чрез които да се повишат възнагражденията, подчертавам значително, забележимо, рязко. Как? Защото тук съм сигурен, че тук всички сме домишленици. Как? Виждам две посоки в кратък времени интервал. В по-дългосрочен има и други. Едната е вътрешна. Тук следва да се прегледа, преосмисли и оптимизира броя и функциите на администрацията на ВУЗа. Всички предполагам ще се съгласите, поне аз съм чувал стотици пъти, че не е нормално в един ВУЗ, да кажем грубо 900 преподаватели, да има 1300 административен персонал. Нещата трябва да се огледат. Това е вътрешния аспект. Външна. Първо, коефициентът на субсидията на инженерния, подготовка на инженерния специалист, момента е и би могло да се завиши. А това изиска лоби, това изиска битка, това изиска активност. Би могло и трябва. Второ, системата на рейтингите, тя се развива, съвършенства и нейното тегло всяка година нараста. И ще нараста. Това е не само правителствена политика, тя е заложена. Трето, директни субсидии. Мога да говоря много какво получава Софийския университет, какво получава ВСС. Сумарно от тези вътрешни и външни трябва да се привлекат финансови средства и те в 100% подчертавам, в 100% не да запълнат дупки, а рязко да повишат възнагражденията и от тук мотивацията. От тако и започвам. Благодаря. Дайте ми тук. Благодаря на професор Наков. Съумя да се включи в приблизително времето. Сега думата има професор Панов. Ще се опитам да направя някакви разграничения
и разграничителни линии, които според мен са важни. Първо, моята мандатна програма няма формата на истинска мандатна програма, защото в дългогодишната ни история ние сме свидетели на много добри обещания и много ниска реализация на целите и задачите, които се държат в мандатната програма. Поради тази причина, аз се опитах да направя нещо друго, да предложа на вашето внимание обществен договор. Това е същия тип договор, който ни сключваме с органите, които управляват държавата. В този обществен договор има права и отговорности на всяка една от страните, най-вече на ректорското ръководство. Което означава, че договорът има силата на закон между нас и поради тази причина мога да бъда държан за отговорен, ако аз нещо не изпълня. Това изпълнение се гарантира в две посоки. Първо, на всички вас, на членовете на академичния състав, се дава възможност да следи и да търси отговорност. А от моя страна, периодично да се отчитам за това, което върши. За да бъде гарантиран обществен договор, трябва да има и голяма степен прозрачност. Ние неглижирахме закона за достъп до обществена информация. Той ни задължава, като публична организация, да даваме сведения и информация на всички членове на академичния състав. Както за начина, по който се формира и изразходва бюджета, така и за това какви са отчетите на изпълнението му и какви политики провежда ректорското ръководство. За съжаление, такива анализи до сега не бяха предоставени на академичната общност и аз считам, че прозрачността не е самоцелна. Много важен момент е отвореността и откритостта на ректора. Отвореност към проблемите на всички и отворени врати на управление. Т.е. всеки, който желая, независимо дали е студент, преподавател или служител, винаги да има достъп до ректора, а той да бъде отговорен за действие, защото е подписал този обществен договор. Фокусът на това, което съм предложил на вашето внимание, са преподавателите и студентите. Преподавателите, защото само те могат да създадат надграждане на капацитета на нашия университет и имиджов ефект. Преподавателите трябва да бъдат освободени от всякакви отговорности, които са несвойствени за тях. Те трябва да извършват това, което законът повелява. Да се съсредоточат в учебната и научно-изследователската дейност, да бъдат свободни да извършват. По този начин ние ще отговорим и на изискването авторитета на преподавателите да се издигне. Той е силно неглижиран в нашия университет. Всеки един администратор може да ни разходи както си иска по собица. Крайно време авторитета на преподавателите да бъде защитен и то чрез нашите вътрешни регламенти. Преподавателът трябва да зависи единствено и само от своя труд и да се радва на този труд, като ние признаваме и не подкрепяме никакви ограничения, които му се създават, каквито ще да са те. Ние трябва да осмислим нашата нормативна уредба, защото тя е противоречива. Дори ако погледнете в нашия сайт, който е лицето на нашия университет, затова съм го сложил като основна приоритетна част в краткосрочен аспект, вие ще видите архаични правилници, които съществуват още от времето на ВАК. Това е недопустимо и това наше лице трябва да бъде оправено. За да бъдат мотивирани преподаватели, трябва да се оправи и тяхното възнаграждение и затова бюджета трябва да се превърне в основно средство за правене на политики. И основната политика в нашия университет трябва да бъде непрекъснатото увеличаване на възнаграждението на преподавателите, абсолютно съм съгласен с професор Наков. Това може да стане на първо, като се гледаме в бюджета. Бюджета в нашия университет не е съставен съгласно изискването на закона и указанието на министър. И ние имахме такава забележка. Бюджета трябва да бъде справедлив, той трябва да бъде насочен към развитието на основните звена, а не към тяхното ограничение. Много пъти съм вземал позиция, че бюджета е неприемлив в този си вариант и че той противоречи на закона, но накрая агенцията, финансовата дирекция на Министерството на образованието трябваше да ни го каже. Прозрачността на бюджета е основно
средства за правене на политики също. Нашите преподаватели трябва да знаят какво и къде се разходва до последната сотинка. Докато ние се задължаваме да провеждаме тази политика, за която говорим. Свобода. Свобода трябва да има и за факултетите. Те сами да определят учебното съдържание и специалностите, по които да обучава студентите. Никакви ограничения, включително административни, както закриха някои административно, някои специалности, не са допустими в една академична общност. За да имаме успех, ние трябва да се движим в тази посока. Няколко думи за студентите, защото с тях във времето направихме много неща, когато отговарях за студентите като заместник лектор. Ние, колеги, изградихме с вас инфраструктурата на университета. И направихме тази градинка, на която ви се радвате срещу библиотеката. Ние направихме и фитнес центъра. Вие ни помогнахте да направим и библиотеката и да я завършим. Няма нищо по-важно от това да ви включим в тези дейности, които да изградят инфраструктурата на университета. Макар и мъничко, вашето участие е много ценно за нас, защото то ви дава и самочувствие. И за това, защото без вас ние няма как да съществуваме. На вас се пада един уникален шанс. В началото на този мандат вие да определите кой ще бъде ректор и кои ще бъдат органите за управление. Използвайте този шанс, защото вие няма да видите резултата, както колегите, с които изградихме градинката, не видяха резултата от тяхната дейност. Но те създадаха възможност да се говори за студентския съвет като наистина гръбнака на студентската младеж. Имахме и много други проекти, които биха могли да се завършат с вас. Но много е по-важно е нещо друго. Да ви включим в нашата изследователска дейност, в това, което правят нашите центрове за върхови постижения и върхови компетенции. Вратите за вас в лабораториите, съвременните трябва да бъдат непрекъснато отворени. Новите технологии трябва да бъдат достъпни за вас. Затова, защото ние на вас разчитаме. Благодаря ви, ще бъдете новите докторанти в нашия университет. Вие ще бъдете новите асистенти, вие ще бъдете бъдещето на университета. Отнесете се отговорно към онова, което съдбата ви дава. Това не е случайно, защото вие сте хора, които бихте могли да вършите две основни неща и ги вършите съвсем съзнателно и целенасочено. А те са завършвани. Да мислите нестандартно и да поемете отговорност. На това разчитаме. Уважаеми колеги, за мен е истинско удоволствие да стана пред вас за първи път и поради тази причина аз съм направил презентация. Мандатната програма я има качена за развитие на Техническия университет. Аз тук в рамките на няколко слайда ще насоча вниманието ви първо. Искам да кажа няколко думи за себе си. Точно преди 35 години аз завърших Технически университет София. 6 години бях в най-голямата научно-изследователска проектно-проучвателна организация Енергопроект. 3060 души работеха там. След промените, разбира се, нещата се промениха и аз получих покана за работа в Техническия университет и разбира се, се отзовах. 1991 година защитих дисертацията си, 1997 година първата хабилитация, 2017, точно 20 години след това, втора хабилитация. На този слайд, не знам дали се чете хубаво, са показани моите активности в областта на енергетиката. Накрая ще спомена само, че съм бил два пъти енергетик на годината през 2009 и 2017 година. Каква ще бъде моята мисия? Моята мисия е запазване и развиване на академичния състав на Техническия университет в София. Колеги, ние сме свидетели
на спадане на академичния състав. Причините за това са ясни. Ниско заплащане, нисък авторитет. Това нещо трябва да се промени. Непрекъснато променящи се изисквания. Поради това, моите усилия ще бъдат насочени към утвърждаване на водеща роля на технически университет в сферата на образованието, което трябва да се случи чрез увеличаване на влиянието в политическия и бизнес елит, което трябва да доведе, разбира се, до промяна на рейтинговата система. Аз мисля, че вече е назрял момента, в който рейтинговата система не трябва да бъде по професионални направления, а трябва да бъде по университет. Трябва да е ясно кой е технически университет София. Това е първата стъпка, която трябва да се направи. Второ, тази промяна в Закона за развитие на академичния състав и правилника за неговото приложение. Всички ние сме наясно, че академичната общност и нейното развитие не може да се подчинява на чести промени. Това трябва да е процес, който не трябва да обхваща съществуващо положение. Националната агенция за цифрова информация и документация. Това е едно прекрасно нещо, една прекрасна база данни, в която всеки един вече може да влезе да види активностите на всеки един от нас. Само че моето мнение е, че това е недопустимо да се случва от неясни компетенции в НАЦИП, които да определят правата на нашите колеги, хабилитирани преподаватели. Това решително трябва да се промени. Това е право изцяло на университетите. Университетите трябва да казват кой, кое хабилитирано лице има правото да участва в жури. Това не може да става от служители на Националната агенция за цифрови информация и документация. Ще наблегна на усъвършенстване и оптимизация на учебния процес. Усъвършенстване и оптимизация на научно-изследователската работа. Нашите основни задължения, това е учебна работа и научно-изследователска работа. Това трябва да е ясно. Всъщност, това е основната разлика от нашите колеги, които работят в БАН, които считам, че поради тяхното засилено влияние в момента се получиха тези изкривявания в нормативните документи. Усъвършенстване и оптимизация на административната дейност. Професор Наков правилно отдели внимание на това. В момента по официални данни, които са в документите за последния академичен съвет, 888 души преподаватели има и 1073 души администрации. Очевидно, че се нуждаеме от такава оптимизация. Затова моята мисия е запазване на академичния състав. Всъщност, онези хора, които осигуряват субсидии и други приходи за университета, това е учебно-преподавателския състав, в помощ, разбира се, на административния персонал, не в помощ, а с помощта на административния персонал, в крайна сметка, косвено чрез нашите студенти. Разбира се, това вече стана ясно и от двамата колеги преди мен, засилено увеличаване на финансирането и заплащането на академичния състав. Нямаме шанс как да защитим академичния състав с това заплащане, което е в момента. Промяна на ограниченията, свързани с съотношенията на академичните длъжности. Колеги, няма никаква причина в Технически университет София, въпреки че ние сме водещ университет в техническите науки, ние да слагаме повишени изисквания спрямо тези минимални, които се изискват от закона. Друг е въпросът за тези точки, за които става дума. Моето лично мнение е, че не може за един научен работник да стоят точки.
Аз изказвам съмнение, ако Айнщайн излезе от гроба, дали ще получи разрешение от нацист да участва в научни журита. Разрешаване на възможностите за участие на бизнеса в учебния процес. Разбира се, стимулиране на колегиалните взаимоотношения за постигане на атмосфера, предполагаща работа в екип, научен дебат, подмяна на идеи и споделяне на опит. Подход, политики и стратегии. Силно централно управление, написане с времето напредва, възможности за академично развитие, разширяване на финансиращата база, стимулиране на разумни иновации. Създаване на нови звена, това ще бъдат връзката между технически университет и всички институции. Подкрепа, да. Извинете ме. Само принципи, които ще следваме, ви кажа. Академичност, стил и уважение към личността. Почтеност, честност, откритост и добронамереност. Екипно управление и ясни персонални отговорности. Политики, основани на консенсус и експертни решения. Демократичност, лоялност, конструктивизъм. Равнопоставеност на всички специалности и диалог с всички страни на учебния процес. С Бога напред, нека Технически университет София да бъде добро място за работа, дебати и настроение. Благодаря ви. Благодарим на професор Колев. А сега думата има професор Любомир Димитров. Имате думата. Има оплакване от колегите от Сливен, че не чуват добре, въпреки че преди да започне заседанието, и проверихме връзката и всичко работеше. Само за минута да проверим още веднъж дали. Колегите от Сливен чуват ли добре? Чуваш ли? Добре. Продължаваме. Думата има професор Димитров. Уважаеми колеги, аз като професор Колев реших да направя в последния момент една презентация с повече уважение към вас, колкото към себе си, въпреки че това изисква труд, но все пак за да видите основните моменти, на които ще наблегна в моята работа и евентуално ректор по-нататък. Защо реших да се кандидатирам за ректор? Имах и предвид дългогодишния ми административен опит в университета. Знаете, бил съм 2 години декан на учебно-научния факултет, 4 години като заместник ректор. Образованието ми, също така и специализациите ми, както и многото ми контакти и срещи в чужбина и страната ми дават увереност, че мога да допринеса в бъдеще за издигане на ново ниво на учебната дейност и на авторитет на Техническия университет София. Моето верою е работа в екип, разбирателство, зачитане на мнението на колегите и уважението при тях. Аз не съм солов играч. Доказал съм това много пъти. Сам заедно можем да направим нещо. Добре, двата мандата, защото аз се смятам като част от това ръководство в момента и приемам всички негативи и позитиви на това ръководство. Това ръководство беше посветен мандатът на това ръководство. Целта на това ръководство в момента, което приключва, беше посветен преди всичко на финансовата стабилизация на университета. Знаете, че когато навлязахме в този мандат, нямаше пари за една заплата. Не само, че осигурихме това, но и в януари месец тази година повишихме заплатите с 10%. Това е само начало. Това, което предстои, преди всичко е повишаване на качеството на образованието и научните изследвания. От тук рязко увеличаване на трудовите възнаграждения на висшите по-пишната. Според количеството и качеството на вложения труд, диференцирано заплащане, пари има, както казах в Естонато, пари ще дават и други по различни канали, но планирам да направим методика с ясни и открити правила за заплатите.
Управленската ми философия се базира на 4 триъгълни камъка. На първо място, естествено, това е човекът. Само чрез осигуряване на подходяща атмосфера и обективни и проследими критерии за заплащане на труда може да се разкрие човешкия потенциал. И това ще бъде работа на следващото ръководство. Работа с преподавателите, работа с студентите. Второ, приемственост. Вижте горе моето мото. Приемственост, традиция и успех. Ръководството до тук, които бяха, имаха доста добра приемственост с предишните ръководства. Не тръгваме на голо поляна. За нас отговорност е да преценим кое е било добро, за да го запазим. И ако има неща, които трябва да се променят, да се реформират, да се реорганизират, то много внимателно това трябва да се направи, но трябва да имаме предвид, че нашата система, образователната система е изключително инертна. Каквото и да направим, то може да се почувства веднага. Това ще бъде след години. И на трето място, това е ролята на хоризонталните структури. Това са катедри, департаменти, факултети. Ректора не е цар, не е Бог. Ректорът управлява чрез тях. Той ректор трябва да осигури отговорност и да поддържа такива механизми на управление, които ще помогнат на хоризонталните структури да се намесят в управлението и обучението. Това е изключително ценно, защото сме още малко сърт. На четвърто място, естествено, това е повишаване авторитета и значението на технически университет. Стопанския и социален живот, както в страната, така и в чужбина, чрез нашите колеги, завършили това създаването на лоби, за което вече говори професор Мец. Аз се запознах много внимателно с мандатните програми на всички колеги до тук. Установих, че имаме много общи приоритети. А те няма как да не са общи. И това са законност и прозрачност, увеличаване на заплатите, намаляване на бюрокрацията, някой казва за администрацията, повишаване на качеството на обучението, привличане на студенти, български и чуждестранни, привличане на средства. Това са необходимите цели, които ние всички в нашите програми сме заложили. Аз искам просто да огранича, аз също държа на тези естествени, искам да огранича на това, което аз ще обърна специално внимание. Приемственост, споменах го вече, говорихме. По-голямата роля на хоризонталните структури в управлението е изключително трудно и сериозно държа на нея. Диференцираното заплащане също държа на нея. Одобряване на инфраструктурата, както вътрешната, така и външната. Положихме много усилия, ремонт на блокове, ремонт на площадки, много нови лаборатории се създадат, но има какво да се желая. Трябва да засилим ролята, гъвкавите форми на обучение. Тук сме много слаби. Дистанционно, задочно, съботно-неделно, както искате да назовете, това е нещо, където следително квалификация. Това са нещата, където може много да се работи. Специално внимание на хората в неравностойно положение, майките и деца. Подобряване на последно място, подобряване на условията на живота в студентските училища. С това приключих, мисля, че казах в... Благодаря ви за въпроса, че го спрятам. Благодаря. Уважаеми дами и господа, убеден съм, че сте се запознали с нашата мандатна програма. В началото съм представил основните принципи, а именно законност, равнопоставеност, професионализъм, информираност, академична етика, екипност и принос към Техническия университет София. Дефинирал съм и стратегическата цел, която виждам, а именно превръщането на нашия университет в разпознаваем и конкурентен европейски образователен и изследователски център, както и включването му в европейските мрежи от университети. За мен ролята на ректорското ръководство е да дефинира политики, които след приемането им с мнозинство или дай Боже с консенсус, да бъдат изпълнени и това е ролята и отговорността на ръководството. Показвал съм на слайда, в мандатната програма съм давал и детайли за основните политики. Сега ще
започна с първата от тях политика за повишаване качеството на обучението и научните изследвания. Изключително важна, като за целта ние трябва да започнем отзад напред. Търсенето на нашите студенти, които не само да желаят да бъдат студенти и инженери, бъдещия технически елит на нацията и на обществото, но да ни позволят и на нас да ги направим такива. За целта считам, че е изключително важно да променим методиката на подбиране на студенти. Започнем да следим училищата и учениците още 4-5 години преди тяхното кандидатстване, не само в нашата страна, но и в околните страни и в всички страни, които са от региони интересни за нас. Също така, постоянно, ежегодно, да ги информираме за състоянието, развитието на нашия университет, а естествено и тях и родителите им да ги поканим поне една година преди това и ги запознаем с инфраструктурата в университета, лабораториите, общежитията, предприятията, които утре ще бъдат техни работодатели. По този начин ще разширим както биографията на кандидатстваната ни кампания, а също така трябва да обърнем внимание и на чуждоезиковото ни обучение. На второ място, сред политиките, е изключително важно да създадем една корпоративна култура и да упражним в университета, че студентите са най-важната част от екосистемата на нашия университет. Те са не само обекта на въздействие, те са най-важната част, защото те са не само сегашните ни наши студенти, утрешни специалисти и елита на обществото, но те са и тези, които утре ще ни рекламират, които ще наемат нашите бъдещи студенти и млади инженери. Така че тук смятам, че сме длъжници и трябва да положим изключително много усилия в тази насока. Разбира се, че трябва да поддържаме и базата, и научните изследвания, и активно да включим студентите в тях. Също така, интегрирането ни в европейските университетски мрежи е от значение, защото това ще позволи допълнително финансиране, както проектно, така и чрез разпознаваността на нашия университет, като елитно научно-изследователско звено в Европа и в региона. Също така искам да подчертая, че ни е необходима и политика на ефективно административно управление и обслужване. Много неща се крият в това, но ще спомена само основните. Да, необходимо оптимизиране на административната структура и най-вече на ефективността на цялата администрация. Необходима е и политика за осигуряване на престижа на академичния състав, като тя ще дойде заедно с привлечените средства, с лобирането, с международните проекти и ръководството на наши национални проекти, а също така и чрез утвърждаването на нещо уникално, което ние имаме. Подпомагането на нашите изнесени звена, на националното ни представителство, включително и нашите уникални средни училища. Всичкото това ще доведе до допълнителен финансов ресурс. Набелязал съм над 25 конкретни мерки за следващият мандат, които ще доведат до привличане на ресурса. Някои от тях са конкретни, краткосрочни и ще допринесат за увеличаване на финансовите потоци още през следващата 1-2 години. Други имат по-дългосрочен характер, а трети са стратегически. Всичките обаче изискват усилия от наша страна, за да можем да направим нашия университет един истински европейски образователен и изследователски център. Завършвам с мотото си, че всеки един от нас има значение за технически университет и техническият университет трябва да бъде в сърцето на всеки един от нас. Благодаря ви. Професор Кралов, а сега, за да пристъпим към въпроса,
кандидатите за ректор, бих поканил колегите да вземат места тук на трибуната, за да може да ни задавате своите въпроси. Като вземат колегите местата си, много моля да задавате кратки и така синтезирани въпроси, за да може да проведем една наистина креативна дискусия, за да се изясни виждането на всеки един от кандидатите за ректор по различни въпроси, които не са били споменати в техните представления, в конкретните включително. Най-напред ще започнем с присъстващите в залата тук, след което ще включим съответно и колегите от Пловдив и Сливен. Здравни вижда. Да. Ние спасняваме тук от някакъв следът от някакъв една с ръка, че тръкно става за така съм. За жалост, не ли чуваме добре, чува се прекъсна. Чувате ли ме вие? Явно нямаме добра връзка, може би за, като за техническа мрежа, това е характерно да имаме технически проблеми. Спирам. Не можем да възстановим връзката, затова нека започнем с залата. Сега в София, а през това време колегите ще имат възможност от техническия екип да се опитват да коригират нещата. Така че, колеги, започваме с въпроси от залата в София. И виждам и първия въпрос на дигната ръка. Колегите с микрофоните, за да могат да чуват всички отправените въпроси. Ще моля колегите, кандидати за ректор, да включвате само микрофона, който отговаря, за да може да не се смущават зимно микрофоните. Така, има ли връзка? Чували се? Здравейте! Не, че някой от нас има нужда от микрофон за тази зала. Борис Пилов от Автоматик. Всички говорят за повишане на доходите, всички знаем, че до година началник учителки наредно ще почне да взимат повече от доцентите в нашия университет. Може ли да се обвържда с конкретни числа? Кой е вас страна на мандата си, какви заплати предвижда за различните си преподаватели? Благодаря. Този въпрос е отправен към всички. Всички, ако може. Има по регламент право да отправите въпрос към всички. Ще мога да закрепя отговор в поредността, в която бяха представенията. Най-напред, професор Марков. Най-лесно е да изпадне в популизъм, колеги. Аз ще се опитам да го правя. Колегата едно не е прав. Не е на доцент, на професор. Тази година средната заплата на учител е 1200, за година ще бъде 1500. Лошото е друго, че сред техническите сред държавните грудове, там 30-ти, ние стоим някъде 15-18 място по ниво на заплатите. Това е лошо, това не е ме. Не знам това това да кажа. Значи, ние трябва да сме сред първите. Аз направя разчети какво е нужно, за да стане това нещо. Позволете ми да ви кажа, защото за първи и ако аз кажа 5, професор Панов ще каже 6. Но ако нека да не надаваме. Ако това не е основополагащо чувство, аз използвам думата мисия, не мисля, че наше място, никой от нас, мястото не е тук. Благодаря. Благодаря на просто.
професор Наков, а сега давам думата на професор Панов. Също моля кратко да говорим. Аз ви благодаря за въпроса. Той наистина е много съществен. И ако искате часа, мога да ви кажа поне две. Значи аз имам достатъчно информация и те е от това, което се обсъжда на академичния съвет. Първо, от 2016 година, когато приравнения брой студенти е бил 8636, в момента той е 8603. Значи разликата е 30 бройки. Какво се случва с субсидията в нашия университет? Субсидията, държавната субсидия. Значи като вземем за издръжка на обучението, плюс това, което е по 328 постановление, се увеличила 72%. Ние заплати сме ги дигнали с 10%. Въпросът е къде отиват другите средства. Тук има един сериозен резерв, както за повишаване на заплатите, така и за оптимизиране на изразходването на бюджета и затварянето на всякакви кранчета за изтичане на бюджета. Като почнете от тим билдинги, къде ли не се ходи, разширени ректорски съвети, провеждане на наши събрания без цел, т.е. да кажем, че за нашия университет действа постановлението на Министерския съвет, което се променя там по 4-6. По-най-кратко, професор Панов. Така че всичко това води до един и същи резултат. Вие си направите сметката, аз мога да кажа число, но пак казвам, за да не надаваме, но то от само себе си се налага. Благодаря на професор Панов. Сега може да се опитам да бъда професор Тодор. Само мога да кажа това, че субсидията не е пипана от 10 години, 693 лева е. И има коефициент 2,4 до 2,8 за първи и втори курс, които пари са крайно недостатъчни. За тези 10 години минималната работна заплата скочи почти два пъти. Точно преди 2009 година беше 280 лева минималната работна заплата, сега 560. Което означава, че в администрацията поне тези колеги, които са с минимална работна заплата, им се увеличила два пъти заплатата, а пък на академичния състав се увеличила с 10%. Така че решително трябва да се постави въпроса пред Министерство, Министерски съвет и така нататък, че просто тази субсидия трябва да се увеличи. Няма да споменавам за разходите за електрическа енергия, за вода, за отопление и така нататък. Благодаря. Благодаря на професор Колев. Сега професор Димитров има думата за отговор. Казаха доста неща. Вярвам, че на избори на сватба се обещава много. За съжаление не мога да кажа цифри. Имахме разговори в Министерството на образованието през този период благодарение на нашия университет. Базовият коефициент беше един за инженерите специалности от 2,4 на 2,8. Миналата седмица министърът иска да бъде, че обеща този коефициент да бъде вдигнат на 3 от година. Ако търсим средства отвън и направим нашата оптимизация вътре, мисля, че заплатите биха могли да се вдигнат. Така, и професор Кралов имате думата. Благодаря, уважаеми колеги, за да не изневеря на останалите кандидати. Аз няма да кажа числа, но при всички случаи е несериозно, който от нас тук е да стана, да мисли за това, че ще останат възнагражденията по-ниски или равни на тези на учителите. Благодаря. И аз благодаря на колегите. Други въпроси имате ли, колеги? Дайте един въпрос, интересирам. Може към трима кандидати. Не, първият въпрос. Към професор Любомир Димитров. Човека винаги е на първо място от системна гледна точка. Харесва ми, че бе първи приоритет. Въпросът ми е. Как ще намалите риска за човека, за преподавателя, по-конкретно външният от неравнопоставеност в обществото спрямо другите професии.
Интересно ми е как ще отговорят. Това, което получава един преподавател, в сравнение с това, което получава един строителен работник, примерно, нали? Много различно. Как ще намалите риска от тази гледна точка? Този въпрос много по някъде покрива въпроса на колегата отгоре за заплащането. Аз почерпях и на моята презентация беше, че от една страна е заплащане. Това е така. Второто нещо, което е много важно, казвате на второ място, това е творческата атмосфера и спокойството на работното място. Много от нас са тук не заради заплатите. Въпреки че никой не омалуважава заплатите, ще направи всичко възможно тези заплати да бъдат вдигнати. Аз ви казах, че още миналата седмица говорихме с министър на образованието и имам негови уверения, че не само коефициента ще заедигнат, но ще се насочат много други средства към университета, които няма да бъдат директно разпределени към работната заплата. Те ще бъдат като възнаграждения на хората, които могат и искат да работят. Благодаря. Другия въпрос. Доцент Панова. Да чуват останалите. Имате дума. Здравейте, благодаря ви. Аз съм доцент Елена Манолова, председател на университетската синдикална организация Ванкари Съвет. Значи ще задам два въпроса, които говорих професор Тодоров, те ще бъдат общо към всички. Първият въпрос, всеки един от кандидатите говореше за структурни промени, особено касаещи администрацията. Но не трябва да забравяме, че за всяка една позиция и човешка съдба, това е първото ми нещо. Второто нещо, което искам да знам, как ще направите тези структурни промени, имайки предвид, че имаме кодекс на труда и колективен трудов договор, които съответно защитават всяка една позиция на тук и съответно вие предполагам, ще запознати с всичките изисквания, които всеки работодател трябва да подсигури на хората, които трябва да се кръчи. Вторият ми въпрос е по-скоро свързан с това как доста конкретен ставаше въпрос за научно-изследователски проекти. Предполагам, всеки един от вас е запознат, че от 1 януари 2020 година вече в България няма да може да бъде заплащано допълнително възнаграждение по европейски проекти. Тоест, или ще сме преподаватели и ще си получаваме преподавателската заплата, или ще работим по проект европейски, ще получаваме съответното заплащане, което е основното заплащане в технически университет, ако не ме лъже хората и ще ме поправите. Така че това са ми двата конкретни въпроса, понеже бяха елемент от кандидатите на инициативи. Много ви благодаря. Благодаря. Аз, тъй като е представител доцент Манолова на синдикатите, по изключение ще дадем право на два въпроса. А към всички ли са тези въпроси? Ще помоля обаче по-кратки отговори от страна на кандидатите в реда, в който започнахме представянето. Най-напред професор Наков. Трудно би отговарял, още повече, че синдикалното ръководство е наш добър приятел. Както доцент Манолова, така и националният председател, доцент Лили Волчева. До тук ние винаги, абсолютно винаги, с тях сме намирали решение. Решавали сме много сложни въпроси. Аз разбирам, че ролята и задължението на синдиката е да защитава своите членове. От друга страна разбирам, а и всички предполагам, включително и на хората от администрацията, че задачите, с които са натоварени, не съответстват нито на структурата, нито на броя. Ще се търси решение. Няма да се стигне до стачка. Благодаря на професор Наков, професор Панов. Тъй като съм завършил право и очакват от мен да кажа, че ще нарушим закон. Но искам да кажа нещо изключително важно, че когато се правят такива структурни промени и персонални, защото това са уникални съдби и ние трябва да уважаваме и да зачитаме личността на всеки един,
Нормално е да се подходи по единствено законния начин, като първо се гледат хората тези, които са попаднали в социалната мрежа. Т.е. тези, които по някакъв начин има осигурено бъдещето. Но останалите, ако се налагат такива, трябва да бъдат навреме предупредени, за да имат един период на адаптация и достатъчно средства да се справят в все по-осложняващата се среда в нашата държава. Така че това е много по-справедлив начин, отколкото какъвто и да е друг да предприеме. И вие като синдикална организация разбирате, че това е така. И второ, значи, много е важно всеки един човек да си прави сам избора в живота и да си планира живота. Ако имаме в нашия университет има изследователи, които са изключително високо ниво, и ако той преценява, че това може да се случи и той да се прехвърли в научно-изследователска дейност, много хубаво, но според мен няма начин да не се използва капацитета на този човек. Има такива изключително много примери, но аз не искам да влизам в тях и вие знаете също по-добре от мен, за да се този капацитет, това надграждане, което се е получило, да бъде в полза на ето на тези млади хора. Благодаря. Благодаря. Професор Колев. Преди 6 години бях изпълнителен директор на най-голямото електроенергийно предприятие, 4100 души. И много добре знам, че няма нищо по-трудно от това да съкратиш един редови служител. Само че аз не чух никой от нас да е говорил за структурни промени. Всички ние говорихме за оптимизация. Значи ще бъде направен финансов due diligence на дейността и на администрацията и в учебната дейност. Така че нещата ще бъдат абсолютно точни. Всеки един, който допринася за развитието, за просперитета на университета, няма как да остане навън. Това няма как да се случи. Научно-изследователската дейност. И разбира се, че трябва да я развиваме много силно. В нормалните европейски университети и общо взето колкото е съставен преподаватели, толкова са и заетите по научно-изследователска дейност. Така че, това е от мен. Благодаря. Професор Дмитров, имате думата. Точно втори въпрос, между току-що колега Колев каза. Това е нещо различно. Ние сме говорили с Агата Манолова. Аз изключително много приветствам това решение. Само в България, знаете, още 2 страни това не е въведено. Това е нова стъпка, която ще даде голям стимул за развитие на научно-изследователска дейност и за ясно вдигане на заплатите на тези хора. Това е така и го приветствам. Първи въпрос, действително, никой не е говорил за структурни промени. Какви структурни реформи? Аз специално употребих фразата необходими реформи. И то направени по хоризонтални структури. Което означава, че катедри, факултети, всички сами ще решават съдбата си. Благодаря, професор Кралов. Благодаря, аз мисля, че бях ясен с моето крайно послание, че всеки един от нас има своето значение. И считам, че всички ние сме убедени в това. Ако някой не желая, лесно може да се раздели с университета и с съответно програма и с колегите. Естествено, че всичко ще стане чрез взаимно договаряне с синдикатите. А колкото за вторият въпрос, че ще бъде променен начинът на възнаграждение, в зависимост от това дали един човек е преподавател или работи по проекти, това сме го говорили много пъти, аз го казах и в началото, принципът е чрез взаимен консенсус, обсъждане, информираност, предложение от страна на ръководството, достигане до консенсус и изпълнение на тази политика. Благодаря. Аз благодаря на професор Кралов. Там колегата имате думата, вече държите микрофона. Да. Следващия, кой иска, за да се спести време? Кой иска дума? Не виждам, давайте вие. Здравейте на всички. Първо да разберем малко обстановката, сядайки на масата от пет кандидатите за ректори, направих впечатление, че старото ръководство седна първо, другите трима се разделиха. Мисля, че не трябва да се дистанцираме. Това е съвсем случайно. Това е споря жеребия. Да, но остана ли празен стол, така че
всички все пак да ни трябва който директор да работим в една посока. Напълно съм. Беше съвестно по нас, който трябваше след това, защото беше трети. Добре. По-отиго паче до председателя. Да. Просто за разверяване на установката. Аз не толкова като въпрос ще помоля колеги, които се кандидат за ректори, да поемат какво искате много обещание. Всяка година се прави общо събрание на университета и ректорът там отчита, показва таблици, графики, това, това. Нека накрая да остави едно 10 минути и да каже какво е изпълнено от своята мандатна програма. Поемате ли това да го направим? Няма да отнеме много време, защото даже и сегашния ректор, аз не виждам дали е тук, би могъл и на общото събрание сега да каже какво от неговата мандатна програма е свършил за тези 4 години. А за бъдещите да поемат ангажимента, всяка година на общото събрание да каже, аз в моята мандатна програма заложих това, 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 изпълни се това, това, работи се по друго. Защото, както каза професор Димитров, на избори на слава обещание колкото искаме. Дайте да видим какво ще се изпълни. Това е благодаря и успех още веднъж. Благодаря. Тоест, аз да припомня, вие нямате право на изказване, такъв е регламента, но това е един вид въпрос за бъдеще. Не е изказване. Да, разбрахме го. Предполагам, че вие всички сте съгласни да има обратна връзка, то така и сега. Може би в рамките на самия доклад се вижда, но не е съвсем подредено било. Не се акцентира. Да, благодаря. Други колеги, имате ли питания? А, вие искате да отговорите, така ли? Професор Панов иска думата да отговори. Да, да, така е към всички, но той казва, че е по-скоро пожелание за бъдещето. Имате ли думата? Ще поемете ангажимента да направя това доклад. Да поемете ангажимент. Добре, абсолютно. Споделям, абсолютно. Ще кажа и нещо друго. Много се радвам, че тук, на тази маса, независимо от закачката на колегата добронамерена, разбира се, няма противници. В 80 на 100 съмишленици предполагам. И това отчитам като голям плюс на тази кампания. Спомняйки си, винаги такива, спомняйки си, примерно, мой разправи с професор Калуянов, който сега предполага, че това е един от най-близките ми приятели. Това е пътя. Единство, заедно, отговорност и разбира се отговорност пред хората. Да, да. Извинявам се, че говорих повече. Професор Панов. Поемам първо вината, че остана празно място между нас и двамата действащи заместни ректори, както и отговорността периодично да се отчита ректора за изпълнението на своята програма. Това е включено и в онова, което исках да напиша като послание. Новото начало. Става въпрос за ново управленско начало. Ректора периодично не е необходимо на самите общи събрания само да се извършва това. А то трябва да се извършва периодично. Ако трябва два пъти в годината, ректора да отчита какво е свършил своята мандатна програма. За това е кръстих и договор, защото по договора си длъжен да изпълниш това, което си обещал. Добре, професор Колев. Аз само ще кажа, че разбира се, че ще се придържаме към мандатната програма. Хубавото в случая е, че всички ние тук и петимата сме обединени от общата идея за просперитета на университета. Въпросът е кой от нас ще успее да ви убеди, кой може да го направи реално. Така че, ако вие ми повярвате, аз ви вярвам на вас, че с ваша помощ ще го направим. Професор Димитров. Професор Кралов, имате дума. Безусловно. И кратко и аз може да го имаме. Така, видях дигната ръка, тук е на професор Чекърски. Заповядайте, микрофон имате вече. В Техническия университет много нещо е направено през годините, но
мен ме тревожи въпроса с асистенти. По-малко 10% с асистенти. Само 83 души на фона на 877. Какво биха направили за подбора, за да може да се увеличи броя на асистенти? Защото те са на следствие, те трябва да бъдат перфектно. Благодаря. Така имате думата, професор Маска. Най-болната тема за мен е като водиш на факултета тази година ни напуснаха 6 асистенти и то най-кадърните от тях. Няма кой да води. Изхода е един. За да привлечем млади хора и да мотивираме, защото той процеса подвема е общо. Другите стоят, ама се демотивират. Проблемът е един финансово, за мен е това е. Не може един асистент да взима 650 лева. Той ако не взима асистента, колкото един учител, айде да говорим вече цифри, звезда. Професор Панов. Те не само асистентите са малко, те и професорите са малко. И те са малко повече от асистентите и срамота, че и професорите са малко. Ами политиката, която ще я проведем, това е, и аз за това навлегнах, че непрекъснато увеличаване на възнагражденията на тези млади хора. Ние трябва да ги мотивираме и според мен е най-добрият вариант е, ако в първи момент не успеем да намерим млади хора, които да преподават в нашия университет и то качествени, ние спокойно може да използваме потенциала, който имаме. Това са нашите докторанти. Ние трябва да променим схемата, по която използваме тези хора. Ние използваме, по която си сътрудничим с тях. И те са онези, които биха могли да и някои новости да предадат и те по-лесно преподават това, което знаят на студентите, отколкото ние, когато им говорим. Това е един голям резерв, както и самообучението. Има изключително трудни млади хора, които биха могли да преподават, докато успеем да балансираме системата и да я обезпечим финансово. А такива ресурси, казах, че има много. Също и за професорите. Професорите, погледнете, има университети, които почти всеки втори човек е професор в този университет. И в това няма нищо лошо. Защото ние с малка надбавка осигуряваме по-високо качество и мотивация на тези хора. Защо да не го използваме? Трябва да помислим и от друга гледна точка. Ние да помислим за тези хора, които напускат университета за удължение. Също трябва да коригираме системата за удължение, за да можем да ги запазим максимално, докато университета набере скорост. Липсват ни преподаватели и това е много лошо. И смятам, че в тази посока има какво да работи. Да, благодаря. Професор Панов, професор Колев. Уважаеми колеги, ние отново стигаме до нормативната уредба. Всъщност при този закон да назначаваме асистенти без конкурси, неизбежно ние ще стигнем до положение, когато ще има само главни асистенти, няма да има асистенти. Единствената възможност е да се обявяват места за асистенти. Разбира се, заплащането и така нататък и мотивацията на тези млади хора, това е безспорно. Това е необходимост абсолютно. Но всички трябва да сме наясно, че основната причина за това нещо е грешния закон. Това е истина. Благодаря. На професор Колев, професор Димитров, имате думата. Ръководството винаги се грижи, но бъдещето се грижи за асистенти, то е ясно. Хайде да поставим въпроса малко по-иначе. В университета в момента има 70 професора, 328 асистента. Сега, асистент е асистент на професора, но и професора си грижи за асистента. Всеки професор е само професор, като има публикации и научно-следователски проекти. От тези проекти трябва да се отдели сума да се заплащат на асистентите. Същото и с доцентите. Нали, не казвам, че това ще реши изцяло заплащането на асистентите, но ако вземем от двете страни и го обедини, вдигането на заплатите от ръководството и малко повече професори и доценти да се грижат за своите асистенти, мисля, че бихме могли да постигнем доста добри заплати на асистентите. Добре.
Благодаря на професор Димитров. Професор Кралов има дума. Ами аз ще подкрепя това, което професор Димитров каза и ще го допълня с няколко примера от научно-изследователския си. Знаете, че ние правим всичко възможно за докторантите и за младите учени, като през последната година включваме вече и нашите студенти. Целта е не само да ги стимулираме материално, това е безусловно, но и да повишим тяхната мотивация. Това, което обаче още трябва да правим, е всичките ние да съзнаем, че сме едно цяло семейство и че трябва да работим и да се грижим за им. Не да се конкурираме помежду си, както беше казано от колегите, между направления, отделни звена и така нататък, а всички да работим заедно в името на успех и бъдещето на университета. Благодаря. Благодаря на професор Кралов. Имате думата, колега. Представете се. Аз съм Данил Павлов, студент. Тъй като съм студент, не знам какво и как се случва напълно. Ще съм кратко във въпросите, ще ви помоля да сте възможно най-кратки и коректни в отговорите. Първият въпрос е общия, като за оценката върху състоянието на студента, който излиза след Техническия университет. Според вас от 1 до 10, моля ви за кратки и точни отговори. Кое е най-малкото нещо, което бихте променили към професор Нарков? Защо мислите, че студентският съвет е актуален към професор Панов? Защо? Нека последователно да не се нека последователно отговарят. Тези въпроси са към всички, към конкретни. Нека последователно да ги зададем, да не се напърпо. Добре. Първият въпрос е към професор Нарков. Кое е най-малкото нещо конкретно, което бихте променили, когато станете ако станете ректор? Да задам втори. Към професор Панов, защо мислите, че студентският съвет е актуален? Питам като студент, който също се опитва да е активен. Третият ми въпрос е към професор Колев. Може ли бизнесът да влезе в университета? И това е конкретен въпрос. Следващия ми въпрос е към професор Димитров. Какъв би бил вашият подход към студента? Като ако искате да стигнете до обратна връзка от студентите, бихте ли обмислили нещо от сорта на информационна система, с която студентът като мен да знае какво се случва в университета, а да не се налага да присъства на подобни събрания, за да се опита да разбере. И последният въпрос към професор Кралов. Ако си представим, че сте ученик от 7-8 клас, защото вие споменахте, че 4-5 години преди да влезе кандидат студента в университета, трябва да се намери. Ако си представите, че сте на подобна възраст, бихте ли се замислили въобще за университет и за избора ви на университет? И какво мислите, че би могло да се направи, за да се подобри информационната система към университет? Благодаря. Благодаря на колегата. Имате думата, колеги, професор Нарков. Само оценката да е първа, за да става ясно една се изгуби. Оценката от 1 до 10 да кажа спомена. За това как излизат нашите студенти вече на лекции? Според вас лично от 1 до 10. Според вас лично от 1 до 10, това е за всички, за да не се изгубва този въпрос, просто да е първи, да не се отдава. Да, това се иска да е откровен отговор. На лекции с нашите студенти, аз го казвам, аз съм преподавал софтуер вече 31 години. Света, движението. Върха, ако трябва да кажем 10, беше някъде годините 2005. Почва с пак. Сега казвам 6-7. Нивото. Но, това е в абсолютна величина. Нивото на нашите студенти в относителен аспект спрямо нивото в България остава водещо. Поне студентите, с които аз се занимавам, никой не е останал безработен, никой не е останал да търси един месец работа. Един ден не е търсил. Благодаря на професор. Професор Ман. Това беше питането. Въпросът ми беше друг към вас. Ще може ли конкретно и първо да се отговори на въпроса?
Ставаше въпрос за това, кое е най-малко нещо, което бихте променили конкретно, ако сте ректор. Аз работя, смея да кажа, отлично взаимодействие и приятелски отношения с нашия студентски съвет, даже виждам тук представите. Когато са ме помоли, а това се е случвало година поне 5 пъти за нещо, то се е решавало на мига. Не мога да потвърдам това. Това какви идеи имаме, мога да развия отделно и ще ви разкажа интересни неща. Добре, това е в момента реплика. Въпросът ми беше конкретен и става въпрос за дори едно малко нещо, ако става въпрос да преместите мобилника в лявото на дясното бюро. Става въпрос за едно малко нещо, което бихте променили конкретно в университета по цяло. Става въпрос за това, когато станете ректор, едно нещо, което ще промените, а казват най-малкото, за да е възможно най-лесно да промените. Да кажа, връзката с реалността, с бизнеса, с практиката. Значи студентите, аз ще осигуря по-често, по-близко, по-тясно, взаимодействие в двете посоки с бизнес структурите, които ползват тези карти. Да си позволя да отбележа, че това не е конкретно отговор на въпроса, моля да колеги се приближим на тази. Нека не влизаме в диалог, нека не влизаме. Мисля, че ролята, която искате вие, е да има диалог и да има градивна дискусия. Да, да. Това ще трябва да направя чрез реплика. Така е. Вие се зададохте, имате реплика, отговори се, не сте доволни от отговора, разбирам. Приемам отговора. Няма проблем. Да, следващия е професор Панов. Той, запомните ли въпроса? Ще цитирам нашия ректор, който беше предния мандат, професор Мелентисов, той каза, професорите нищо не помнят, нищо не забравят, защото нищо не помнят. Но аз се постарах все пак да запомня вашия въпрос. Когато, и вие знаете много добре, когато класифицираме едно явление, ние трябва да знаете все критериите. Нали? Ако говорим в общ план, нещата стоят така. Студентите, които постъпват в нашия университет през различните години, варират в някакво, около някакво средно ниво. Например, тази година тези, които дойдоха в випуска в нашия факултет, са изключително добри и изключително непознателни. Миналата година 30% напуснаха още първия семестър, което означава, че те са демотивирани. Така че, ако говорим за средна оценка, тя е, не е отлична, но е добра по критериите на английския факултет, т.е. между 60 и 70%. Така, благодаря. Относно въпроса. За мен винаги контакта с студентите е бил изключително важен, когато, пак казвам, когато бях заместник ректор, първата точка, преди да започне ректорския съвет, винаги идваше председател на студентския съвет и обсъждахме актуалните въпроси на студентския съвет. И те, той господин ректор ще потвърди, и те бяха внасени от мен на ректорски съвет. Това беше първата точка, която обсъждахме на ректорски съвет. Мисля, че това е много важен показател колко актуални са студентите. Защото ние със студентите направихме няколко проекта, които не успяхме да ги реализираме и които стоят в папките. Ние със студентите казахме не на този сайт и решихме да правим нов, въпреки че не знаем какво точно искаме да направим. Има тук един участник, тя ще ви каже как се случите нещата. За съжаление, това всичко остана в онова време. И затова казвам, те са актуални, защото има какво да правим заедно. Професор Фон Понкер, впрочем, няма да мога, че останете да отговорите. Може да бъде си. Аз не разбрах относно оценката на завършващите, всички ли трябва да отговарят? Да, беше общо въпрос към всички. Към всички. Ами аз казах за електрофакултета. За съжаление, последните години в електрофакултета ние не можем да запълним държавната поръчка, което означава, както премиера се изразява, материала е кофти. Ние как нямаме подбор, значи с това отговаря на вашия въпрос. Безспорно пада и във хора на така. Що се отнася до бизнеса, аз ви гарантирам, че бизнесът ще бъде тук, ако вие гласувате доверие. Аз съм човека, който успях да наложа стипендии от водещи предприятия и големи дружества от енергетиката в Електрофакултета.
Мисля, че това мога да го направя за целия университет. Благодаря. Благодаря на професор Толев. Професор Димитров, същия въпрос. По първия въпрос, твърда десятка. Ще се обоснува. Ще се обоснува, защото твърда десятка. Нашите деца са най-добри. Още древния Египет има блочки, на които пише. Фараон е казал, и толкова са загубени нашите последователи, че нищо няма да излезе от тях. Различни са поколенията. Различни са поколенията. Ние не можем да оценяваме това, което е било тогава, ако го сравняваме с това, което е сега. Как мога да оценя вас? Защо казвам, че е пълна десятка, отлично. Имам най-много впечатление по раз на студентите. Професор Ташев ще ми поправи, ако бъде, къде е Ташев? Ето, ако бъде значи, като изпращаме наши студенти навън, те са най-добрите там. Идват техни студенти. Гледам, те са по-зависими на които потеки си. Те са по-заед от нас, от нашите студенти. Аз съм изключително доволен от нашите студенти. Който иска, той получава. Иска го прави. Второто нещо за информационната система, явно някъде нещата кутват, защото ние имаме няколко информационни системи, които едното е през Facebook, другото е през нашата информация, през нашия сайт, има и други системи по факултети, които дават тази информация. Явно нещо кутват в комуникацията, така че може по-нататък на по-късен етап и да го обсъдим и това да поправим. Професор Кралов. Благодаря. По отношение на първия въпрос, аз клоня по-скоро към професор Димитров. Считам, че нашите студенти, които завършват и стават нови специалисти, се реализират много добре. Известни са световните класации, че България сред нациите с най-талантливи, едни от най-талантливите като процент от населението хора. Така че считам, че нашите завършващи студенти са много добри. Ще си позволя отново реплика, защото въпросът беше не за малкото, които наистина се трудят и стават за студенти, става въпрос за глобалните студенти, които излизат масата, която излизат. Приблизително каква лична оценка бихте дали вие от едно до 10? Да, вярно. Втория въпрос. Да. Ако съм 7 или 8 клас, може би наистина няма да мисля за университет, но точно тук е ролята да покажем на младите хора силата на инженерното познание и да ги мотивираме тези от тях, които наистина могат и желаят да бъдат наши бъдещи кандидат студенти, студенти и инженери. Това е да ви благодаря. Благодаря. Първия десятката. Най-добрите наши, по-добри от техните наши. Наши средни, по-добри от техните средни. Нашите лоши са по-добри от техните лоши. Това е десятката. Благодаря на колегите. Други въпроси? Къде е микрофонът? Да, при вас. Имате думата, колега. Никола Маримов, съвета председател студентски съвет. Неразделна част от живота на студентите, макар и на територията на учебните блокове на университета, са общежитията. Бих искал да попитам кандидатите за ректор как мислят да локализират проблемите в общежитията и да подобрят условията на пребиваване на нашите колеги там. Благодаря на колегите. Имате думата, професор Наков. Това, което от вас знам, е, че на глобално ниво Министерството дава достатъчно средства. И въпреки това, общежитията, доколкото и аз виждам, не са на нивото, което би трябвало да бъдат с тези пари. Не са вътре в процедурите, в процеса на разпределение и харчене на средствата конкретно за университета. Това е нещо, което трябва да се оптимизира. Другото, което трябва да се направи, ако се види, че те са недостатъчни, отново отиваме до искане и получаване и лобиране. Аз съм убеден, като част от екипа на Министерството, в добрата воля на министър Вълчев и в това, че всяко обосновано искане, например в кампус, сега се говори, сега говорят подобни неща,
Всяко образование искане ще бъде финансово обезпечено. Благодаря. Следващия професор Колев. Ай, извинете, професор Томов, извинете. Не. Моя грешка, извинете. Относно общежитията, според мен има и вътрешни резерви, които можем да използваме, но задължително трябва да се провежда активна политика в Министерството, както, например, Софийския университет го прави. Винаги, когато се появи ректор на Софийския университет, трябва да се появи ректор на Техническия университет, защото това са стожерите, които дават стандартите в висшето образование. Това е една от една страна. От друга страна, трябва много сериозен контрол на това каква е събираемостта на средствата в студентските общежития и много целенасочена програма как е да се използва. Ако ние успеем това да го регулираме и променим управленския модел в общежитията, аз съм сигурен, че могат да се намерят много сериозни ресурси. Въпреки, че в последните няколко години се забелязва увеличаване на леко увеличаване на административния персонал в общежитията, което не е добър показател. По-скоро може да се отиде в другата посока – самоуправление на студентите, което е много сериозен резерв и ние имахме много добър опит в миналото. Благодаря. Професор Торът. Разбира се, че условията в общежитията трябва да се променят и това трябва да стане с допълнително финансиране, защото аз наистина съм бил в общежитие в трети европейски държави. Разликата е огромна. Така е. Добре. Професор Дмитров. Действително има проблеми. Чукали се. Има проблеми в общежитията. Те са ответствени. Както от страна на ръководството, на администрацията, така и от страна на студентите. Изключително добре съм запознат с тези проблеми. Не случайно това беше едно от отличията в моята мандатна програма спрямо другите колеги, че обръщам специално внимание на общежитията. Въпросите са много комплексни, много сериозни, не мога да ги отговоря за една секунда от момента. Но знам за тези проблеми и се занимавам с тях. Професор Кралов. Благодаря. За мен общежитията имат и носталгичен смисъл. Живял съм там 7 години, там се роди и израснах първите години сина ми, така че съм запознат с ситуацията. Наистина въпросът е сложен, но аз си мисля, че с общи усилия и най-вече с отговорност от страна на ръководството, решението не е толкова сложно. Благодаря. Благодаря. Колеги, тъй като времето напредна, предлагам да дадем думата, ако технически имаме тази възможност на колегите в Пловдив. А след това е че те търпеливо не чакат като сега. Колеги, чуваме ли се? Пловдив. И ние тук ви чуваме, вие чувате ли? Ние ви чуваме. Чуваме. Тогава да предложим нашите въпроси на вашето внимание. Моля колеги, който иска да се подготвя въпросите, да заповядаме на микрофон. Чем трябва да го убия? Заповядаме. Здравейте. Здравейте, чуваме. Здравейте, Ваня Рангелова. Уважаеми господа, как ще осигурите равнопоставеност на колегите от филиала, като на доста доклади, написани от нас, не отговаря нито ректор, нито комисия по етика, нито контролен съвет? Благодаря. Ние благодарим. Слушайте отговорите. Професор Маков. Не знам, към кого се отправили. Към кого отправите питане? Там двамата в момента заместник ректор. Да, благодаря, професор Дмитров. Здравейте, колега Ангелова. Мисля, че на почти всички ваши въпроси е отговорено, от моя страна поне, дори на един, който ми бяхте задали писмено, който ми бяхте писмено. Един ваш въпрос е на моето бюро относно затварянето на акаунтите в сайта след приключването на трудовите договори на колегите и след приключването на следването на студентите. И може технически възможности.
И професор Кралов, ако може да допълни нещо. Да, благодаря. Здравейте. Аз въпросите, които са отправени към мен, всичките бяха с някакви отговори и не мога да дам нищо конкретно като отговор, защото не ме касаят като ресор. Благодаря ви. Аз благодаря на колегите. Вие нищо не гарантирате. Нищо не гарантирате, че ще бъде отговаряно на всеки въпрос към ръководството в София. Втори ли въпрос? По един въпрос, колега Ангелов. Дайте по изключение втори въпрос, но кратък и ясен, за да може да се отговори ясно. Да. Имате думата. Просто задавам. Както осъществите прозрачност и законност относно даваните награди възнаграждения по факултети, които до сега си крият, крият си критериите, даже една катедра не знае какви критерии на другата, аз от един и същи факултет. Това е също забележката и на одита номер 9. Как ще осигурите прозрачност на нещо, което се крие до сега? Благодаря на колегата Ангелов. Питането е за прозрачност при изразходване на средствата по звена, ако правилно формулираме питането. Имате думата. Професор Наков. Слушайте. Абсолютно да права колежката. Това, което ние сме направили в нашия факултет, в продължение вече на няколко години, създадена е и се усъвършенства набор от критерии и правила, които са приети при това напълно единодушно и начини за разпределяне на средствата на факултета. Имаме въпроси на два или три пъти на факултетно ниво. Те са били отговорени. Никога не е имало напрежение по тази тема. Мисля, че с това искам какво да кажа. Искам да кажа, че има решение на този въпрос. Има и практика в този въпрос. Благодаря. Професор Панов. Аз го споменах, но конкретно ще кажа следното. Първо, в изпълнение на изискването на закона за достъп до обществена информация, ние сме длъжни на сайта на университета да качим изисканата от закона информация, както за бюджетите, начин на изразходване на бюджетите, така и отчетите на бюджетите, като не се визира само бюджета на университета. Така че всеки един колега да се запознае. Това е най-сигурният вариант. А втория, задължително по същия закон, ние трябва да направим рубрика на нашия сайт достъп до обществена информация. Закона не задължава и то отдава. В този достъп до обществена информация всички интересуващи според закона лица, каквито сте всички вие и тези наши колеги, са длъжни да получат отговор. И накрая се прави един анализ, колко въпроса са зададени, дали е отговорено, как е отговорено и така нататък. По-сигурни гаранции от закона няма. Професор Колев. Аз на този етап, като декан на електротехническия факултет, мога да кажа, че разпределяме средствата напълно прозрачно, с обсъждаване от факултетния съвет, предварително обсъждане на декански съвет, в катедрите се знае какви са средствата, така че мисля да прилагам този принцип и на университетско ниво. Благодаря. Професор Колев, професор Димитров. Допълнителните средства, които се дават по факултети и по катедрите, се разпределят от катедрите на техни катедрени събрания. Тези средства се гласуват явно в факултетните съвети и след това отиват за подписи при главния четвърдител. Професор Кралов. Благодаря. Аз съм убеден, че всички сте запознати с един от основните ми принципи – информираност. При нас в научно-изследователския сектор и в технологии на сайта има електронна система и там всичкото е проследимо. Това нещо трябва да стане и на университетско ниво. Благодаря. Аз благодаря. Така, други въпроси от Пловдив има ли, колеги? Да, благодаря ви, господа. Надявам се, че ще се променят нещата, както обещавате, защото до сега в нашия факултет всичко е тайно. И последен въпрос. Не, нямате възможност. Дайте думата и на други колеги. Много е много. Беше по един, на вас ви даваме два въпроса да зададете. Моля да дадете думата и на други колеги.
Нека да помолим тези колеги, които имат тези въпроси. Този професор Владимиров иска да... Така и съм го написал и с малко развитие ще има и един въпрос. Предложените мандати от колегите програми за ректор на ТЕУ София са много добри, остава да бъдат изпълнени. В една от програмите силно впечатление прави изразеното мнение за новото начало. Тоест предлага се промяна, като се запазва всичко положително от предишното ръководство на ТЕУ. Мандатните програми не прочетах никъде дали ректора трябва да спазва законите на Република България и най-вече законът за развитие на академичния състав. В такъв аспект задавам следния въпрос. Трябва ли ректора задължително да изпълнява решение на вас, на Върховния административен съд? Така. Разбрахме въпроса към кого го задавате. Към всички или към някой конкретен въпрос. Не, по един въпрос. Зададохте го, нека да получите отговор. Основно е, трудното дума стои да се среща членовете. Не. Чуйте ме. Един въпрос, сега слушайте отговор. Професор Нак. Доколкото разбрах, към всички го задавам. Еднозначно ще бъде, разбира се. Съда, закона, са неща, които не подлежат на обсъждане. Професор Томов. Решението на съда има силата на присъдено нещо. Тоест, министър-председател да сте и който да сте, може да се отклоните от изпълнението на това решение. Но бих желал само да кажа нещо допълнително към закона. Законът по същество предполага подчинението на човека от човека. По-важното е правото да бъде защитено. Правото е тържество на ценност, на тези ценности, които ние тук създаваме. И затова много е важно тази ценностна система, която стои в нашия университет, да бъде запазена. Професор Колев. Съвсем накратко, категорично трябва да се изпълняват решенията на административните съдилища. Професор Димитров. В презентацията аз на първо място го посочих, че при обобщението на всички мандатни програми първата точка беше законност. Благодаря. И професор Кралов. И не смятам, че можем да обсъждаме този въпрос. Законността е върхова. Благодаря на колегите. Следващи въпроси, ако обичате от Пловдив. И зададохте, колега Сидулев, зададохте въпрос, нека и други хора да зададат въпроси, времето не напредва. Дайте думата на други колеги и ако имаме време, ще зададете и вашите въпроси. Значи, в доказателен случай е неустълно решение на Върховен административен съд. Много ме моля, за да му стичам, защото той един глас. Да, благодаря, това беше реплика. Очаквам въпроси. Колеги, които не са отговорили, позволете ми така малко да задам един въпрос. Ето всъщност този, който с лицето си, с личността си осъществява на практика външната политика на университет. Какви стъпки трябва да предпишат от трудното качеството си на ректор на Техническия университет, за да достигнете професионален дух, както е написано в една от мандатните програми към разпознаване на Европейския университет, чрез качествено подобряване на бюджетното финансиране в областта на техническите и технологичните науки и специално към специалистите. Благодаря. Дали може накратко да го повторите, че не го чухме добре? Какви стъпки в качеството си на бъдещ ректор на Техническия университет ще предприемете за повишаване на качественото повишаване на бюджетното финансиране в областта на техническите и природните науки и специално към Техническия университет? Да, благодаря. Разбрахме.
как ще допринесете за повишаване на качеството, което да доведе до проектно финансиране с по-високи нива? Аз това разбрах. Коригирайте, ако не съм разбрал. Въпрос да повторя какво съм разбрал. Питате, как ще повишат разпознаваемостта на университета колегите и как ще допринесат за проектно финансиране. Така ли? Аз ще подправим своята планета за подобряване, качество на подобряване на финансирането, бюджетното финансиране, бюджетността на природните науки и политическите науки и специалното на политическия фонд. Аз преди да дам думата ще кажа, че в експозитата беше засегнат този въпрос за бюджетното финансиране. Ако някой, може би колегите в Ловек не са чули, професор Наков фокусира много и останалите колеги, за коефициентите и така нататък. Аз мисля, че на този въпрос беше даден отговор. Така че не, мисля да не го дискутираме допълнително. Има ли други въпроси от Пловдив, които не са коментирани до момента? Въпрос, има една колежка, която ще да зададе още един въпрос. Не, не. Няма ли други? Колега Рангелова, нека ако има други, тогава вие накрая. Има ли други въпроси? Аз да следвам с последен въпрос. Това е. Какво е? След възможното ли изменение Пуда на Пус София да се даде квотен принцип за избор на членове на академичен съвет? Финала има 16% участие в общото събрание и едва 2% в академичен съвет. Чувствам, че това е несправедливо в момента, така както е правилно. Господи. Питате за квотите в академичен съвет, така ли? Да, за да има равнопоставеност на филиала с Пустовки. Ние участваме с 90 души състав в общото събрание. Само да ви напомня, че в академичния съвет няма квоти, избират се равноправно всички, които са номинирани. Квоти няма. За сведение. Няма този въпрос, мисля, че не трябва да го отговарям. Така, други въпроси имате? Не виждам други въпроси. Има ли други въпроси, колеги от Пловдив? Какво са въпроси? Няма квоти при избор на академичен съвет. Трябва да четете правилника на Техническия университет, там е указан. Да, няма да дискутираме повече, дайте повече въпроси. Колега, който модерира, имате ли повече въпроси от Пловдив? Да, благодаря ви. Ние сега преключваме към Сливен, тъй като времето напреда. Колеги от Сливен, чувате ли? Не ни чувате, за жалост. Докато проверяваме, колеги от технически екип, проверете връзката, през това време има питане. От кого е питането? Задайте от името на Пловдив. Задайте. Въпросът от доцент Владимир Шкацаров, който ми изпрати въпрос, защото не се чува, не отговори до въпроса. Във връзка с малкия брой студенти и редукцията на норматива на преподавателите, този въпрос беше поставен няколко пъти като доклади към замректора професор Владимир Димитров, но до момента нямаме получена подкрепа за това, че часовете се водят с намален норматив, когато броя на студентите е по-малък. Как смятате да решите този проблем, защото те студентите ще намаляват за всяка изминала година и курсовете, които ще се водят с норматив, с по-малък, по-нисък норматив, ще бъде още от първи. Да, разбрахме въпроса. Въпросът е към кого? Към всички. Професор Наков, откъсая се за норматива спрямо на намалени групи. Аз не мога да бъда уверен за момента, че норматива
и при 2-ма, и при 22-ма трябва да бъде еднакъв. Значи, очевидно, трябва да се търсят други форми, които добавят часове. Те могат да са научни изяви, могат да са комуникации, могат да са привлечени проекти, могат да са работа с докторанти, могат да са на брой други неща. И аз бих работил в тази посока, да примерим тези дейности, които един преподавател може да извърша, към часове от Благодаря. Професор Томов. Според мен решението е единствено да се търсят гъвкави форми, чрез които да се извършва това обучение, така че да бъде справедливо и натоварването, което получават преподавателите и качеството на образование, което получават студентите. Иначе не виждам друго решение. Освен това, всеки един студент за нас е ценен и ние, ако не бъде няма възможност да бъде обучен в нашия университет, това ще бъде фатална грешка. Благодаря. Професор Колев. Не мога да не цитирам изказването на министър Вълчев на срещата в залата на Академичния съвет. Той каза следното. Административните групи се определят на база приема първи курс. И субсидията се запазва на базата на тази бройка студенти. Аз нарочно го попитах дали това наистина е така и той го потвърди. След това в разговор с ръководството на университета ми казаха да, ама не е точно така. Така ли е или не е така, ще го разбера след четвъртък. Така че това е много важно. Аз мислех това нещо на общото събрание да го кажа, но сега ще го кажа. Ако се налага, колеги, във връзка с изпълнение на моята мисия, ще намалим натоварването на преподавателите. Благодаря. Благодаря аз, колега Дмитров. Аз съм много години в този университет. В този университет съм, значи, 86-та година. Този проблем се е поставил винаги и продължава да се поставя. Като говорим за хоризонтални структури, ние на Академичния съвет решаваме натоварването на преподавателите, нормативи за учебната заетост, документ на нормативи за учебна заетост през април. До тогава събираме от всякакви предложения. Предложения има много. Въпросът свързва преди всичко с финансови средства. Академичният съвет, избран от вас, ваши представители, според мен това са най-добрите и отговорни хора в университета, до сега не е допускал това часовете да бъдат да се приравняват към цели групи. И професор Кралов. Благодаря. Аз споделям това, което каза професор Маков в началото, няма логика да приравним при един и при много студенти еднакво натоварване, това финансово ще удари всички. Категорично обаче трябва ръководството на съответните звена да вземат мерки и допълнително да балансират тези, които извършват подобна дейност. И това трябва да бъде част от една обща университетска система, с единни правила. Това, за което пише в моята програма. Благодаря. Благодаря на колегата Кралов. Други въпроси. Горе първо вдигнаха. Още три въпроса има регистрирани, след което не дадохме думата уточнение. Не дадохме думата на колегите с мен, тъй като не се чуваме добре, те ни гледат онлайн и нямат формулирани въпроси, предлагах им да ги зададат по телефона, ако е възможно. Аз ще ги изговоря, така че приключваме към залата в София. Михаил Тодоров, транспортен факултет. Уважаеми колеги, ясно е, че за бъдеще българските студенти ще намаляват. Това е нещо, което става и в всички европейски страни. Местните студенти там намаляват. Обаче там се увеличават чуждестранните студенти. При нас за последните 10 години по отчетите на ректора, на ректорите са намаляли 3 пъти. Един кратък анализ какво сме направили, за да се случи това и какво трябва да направим, за да увеличим броя на чуждестранните студенти, тъй като според мен там е
нашия резерв и бъдеще. Благодаря. Благодаря на професор Тодоров. Към кого е въпросът? Към всички. Да, поледа моля. Професор Наков. Аз може да и добива ми е цяло за български. Знаете, че в един момент вуза имаше близо 1500 чуждестранни студента. Това беше преди 4 години. Сега може да се попитам. Аз много добре знам с какви битки, с колко фирми, с колко договорки това е станало. Нашия факултет имаше 500 чужденци. Сега има 50. Какво? Защо? Разбира се, това голяма загуба за вуза. Правите пак 1500, това са към 8 милиона лева. Лично аз, за да се простирам много, ако трябва много да говоря 10 минути, ще кажа два момента, които за мен разрушиха системата. Лично за мен, лично за мен. Първият беше по-предишния мандат на общото събрание. Водещият не беше професор Тодоров, а беше един друг доцент. Когато ме представяше, каза дава думата на турския декан. Толкова ме заболя това нещо, толкова ме обиди, защото аз знам какви усилия съм полагал, за да влеза тези 500 студента в факултет. Второто беше едно решение преди 3 години 4 за промяна на начина разпределение на средствата, които се донасяха от тези студенти. А какъв беше грубо казано начина? 35% за факултета, в което той покриваше всичко. Учебен процес, база, компютри, счетоводство, а учебен отдел. Тази работеща форма се замени с друга. И тогава станах в академичен съвет, разбира се, гласувах против. Изказах се 10 минути и казах, че това ще съсипе тази форма на обучение. И така и стана. Защото за момента звената, които правят това обучение, грубо получават между 8 и 12% от средствата, извършват цялата дейност. Няма такава норма на печалба никъде. Може би само в уражейната и другата дейност. Така че, да, това е една самозасегнала в мандатната си програма, една от перспективните, доказали се и полезни за издигане на имиджа в международен мащаб форуми на развитие на вуза, включително и на финансово. Там благодаря. Професор Панов, и също моля за по-кратки отговори, ако може да. Действията можем да ги разделим на две. Нека в такъв оперативен порядък, какво бихме могли да направим в стратегически порядък. В оперативен порядък ние загубихме студенти за това, защото когато ИОК започна да ги предпитва нашите студенти на тестове, резултатите бяха катастрофални. Не искам да ги споменавам, защото не е срам от тях. Това от една страна повлия на студентите от Република Турция да учат в нашия университет. Освен това, в оперативен порядък ние трябва да направим нещо изключително важно. Аз да казвам няколко пъти. Сайта на университета е лихът пред тези млади хора. Те влизат в сайта и не намират това, което търсят. Няма. Безобразно състояние сайта трябва да се промени, за да могат да се включат тези хора. И още една в оперативен порядък. Много от държавите, от които можем да привлечем студенти, изискват специална акредитация в Министерството на образованието в тези държави. Тези държави не са никак безобидни като количество население и ние трябва да направим точно това. Вместо да ходим на екскурзии на само там, ние трябва да се оточим върху тези действия, за да можем да постигнем някакъв ефект. И последно, в стратегически план, ние трябва да
промени имиджа на университета. Това е над 4000 место, в което сме, повярвайте ни, младите хора, на младите хора това им не е. И това в дългосрочен план трябва много усилия, за да стигнем до един положителен резултат, защото те искат да учат в престижен университет. Ако не успеем да го направим, поне да направим една престижна специалност, където сме първите три в Европа, за да можем да привличаме студенти. Това е стратегически план, който ние трябва задължително да направим, в този случай ще загубим малко студенти. Да, благодаря на професор Панов. Професор Панов. Уважаеми колеги, за мен начина за привличане на чуждестранни студенти е постепенно магистърските програми трябва да станат на английски език. Значи български език се говори от 8 милиона души. Трябва да уважаваме български език, но това е пъти. Тоест всички катедри, факултети трябва да обучават преподавателите на английски език, трябва да се вземат тези мерки и съответно да се засили обучението по английски език в бакалавърската степен. Така че първата стъпка е магистърските програми на английски и тогава ние няма да имаме толкова сериозни проблеми с обучението на външни студенти от чужбина, които разбира се знаят английски. Да, добре. Професор Димитров. Въпросът пак е в моя ресор. Ще ви кажа как стоят нещата. Единствено спад има в учените студенти, то е огромен, както каза професор Марко, от 1400 в момента имаме 42 подали документи. Другите от други страни са константно, константна величина. Единствено Турция. Защо спряха? Първото нещо е, защото турската държава не признава директно нашата диплома, трябва да ходят на изпит, както за лекари и за архитекти. Децата ги страха този изпит. Няма да се криви, защото че тук ни идваха от личиците. Второто нещо, което е, лирата се срина, преди като почват да търсим чуждестранни студенти, лирата беше към лекчето, беше до Фамедо, преди 8 години, в момента е 30 кинки надолу. И има скъпо лирата тук. Това е. Затова се сринаха тези неща. Защо нямаме чуждестранни студенти? Другия въпрос вече. Това е друг въпрос. Първият въпрос – какво стана? Защо нямаме? Нямаме след нещата. Първото нещо да се признаем, нашите преподаватели не всички говорят език. Влиза се вътре и си говори на най-употребявания език на света – лош английски. Второто нещо – проблем с общежитията. Децата, като видят на тези стаи, направиха един блок, като вие тези си децата, които си пият. Всеки ден има такива проблеми. Третото нещо, това, което каза и професор Маков, акредитацията, професор Панов, видимостта, ние не сме видими. Ако сме на много места се поставят условно университета, в пилите, които набира студентите, сме в първите 500. Ние не сме. Ние сме малко университет. Не сме видими, не може и да станем видими. За да станем видими, трябва да има един Софийски университет и ние да сме филиал към него. Тогава ние ще изплуваме в първите 500 и ще имаме огромно количество студенти. Сами видите, че това не може да стане никога. Професор Кралов. Благодаря. Аз много голяма част от отговора на този въпрос съм дал както в моята стратегия, така и в стандартната програма. Пак продължавам да твърда, че ние трябва да вдигнем качеството на образованието и научните изследвания. Това може да стане чрез търсене на кариерно ориентирани студенти от чуждите страни, дългосрочно, целенасочено, систематично. Разбира се, това изисква и от нас много усилия, изисква да направим и сайта, и програмите, и рекламните материали, но и самите ние да се подготвим и да водим съвременни европейски курсове образователни в областта на техническите науки. Благодаря. Благодаря аз. Тук е колегата, представете се, ако обичате. Константин Павел, се казвам от електротехнически факултет и въпросът ми е към всички кандидати. Значи, тъй като наблюдаваме спад на интереса в класическите инженерни специалности, какъв би бил вашия подход за повишаване съответно на интерес към машините и електротехническите специалности в България, тъй като, както професор Порът подчерта, сектор енергетика в момента наистина има глад за инженери. Благодаря, направете. Имате думата, колеги, професор Натов. Благодаря. Инженери, абсолютно всякакви инженери са нужни. И машини, и лектори, нашата икономика е петият назад. Това, което
средства, и което много пъти сме обсъждали в Министерството, разбира се, и то се е наложило като политика. Резервът не може да бъде откъл от намаляващия брой млади хора, очевидно, това е факт. Резервът е откъл големия брой, 40-45% млади хора, които учат, къде ще кажа, менеджмент, туризъм, економика, това са много хора. И националната политика, ако е следите на Министерство на образованието, леко-леко е в тази посока. Да се свиват тези приема в тези специалности и да се стимулират чрез държава прошки, чрез стипендии, чрез програми, други съпътстващи, да се стимулира приема в инженерни. И математика, нали? Леко се държете, има движение последните две години в тази посока. Да, благодаря. Професор Панов. Колеги, вие знаете, че беше приета една стратегия за реформа на висшето образование, която стратегия говореше с енергия между две несъвместими неща, но така или иначе тази стратегия беше залегнало, че бизнесът ще бъде подкрепен, за да се осъществи синергия между бизнеса и висшите училища. Но това стана само да книга за това, защото никакви конкретни стъпки не бяха предприети, най-малкото някакви облегчения за бизнеса. Нашата роля в такъв аспект е да изискваме пред съответните институции, да настояваме да бъде изпълнена стратегията чрез набелязване на конкретни мерки за стимулиране на бизнес. По отношение на младите хора, аз съм убеден, че много малко млади хора в кариерното си развитие са се фокусирали в една точка и казват точно това харесва. Нашия университет трябва да дава възможност на младите хора за по-широко обучение, в повече от една специалност. Така че той да не си губи на празно времето, а да се мотивира да посещава, да бъде целенасочен и накрая да знае, че излиза с нещо двойно и много по-качествено, отколкото ако се фокусира само в една точка. Трябва се, че тези неща не са за пренебрегване и трябва да обърнем внимание. Благодаря на професор Панов. Професор Толев, имате думата. В моята мандатна програма аз съм заложил участие на студентите в кандидат студентската кампания. Моя опит показва, че ако се излезе един студент, който да обяснява на зрелостниците за специалността, примерно електроенергетика или електротехника, или топлоядрена енергетика, ще бъде значително по-добре, отколкото да го правим ние. Така че в това отношение аз ще разчитам много на студентите. Благодаря. Благодаря. Професор Дмитров. Колеги, това не става в декрет, сустави и такива неща не става. Ние сме в пазарна економика. При мен, като ще структура на факултет, много често си други фирми казват, дайте студенти, като ги питам, каква заплата дават, те казват 500, 600, 700 лева. Значи, не търсят, нищо не търсят. Ще ви дам друг пример. Ние сме акредитирани професионално управление едно педагогика. Василен. До миналата година с ДОРС се събирахме 15-16 човека държавна поръчка. Кой каза, че тази година са вигнали заплатите на учителите? Знаете ли колко държавната поръчка, колко се записаха тази година? 250 човека. Това са да ти има Добре. Професор Димитров. Професор Кралов. Повишаването на интереса на кандидат студентите да дойдат наши студенти става чрез много начини. Единият е чрез иновативни форми на обучение, които трябва да въведем чрез усъвременяване на учебните програми, разширяване, казах преди малко, на географски обхват, за да можем да приемем такива, които са наистина мотивирани. И разбира се, всичко това трябва да бъде и позиция наша, освен на преподавателите и на самите студенти.
Аз съм включил в своята програма, че студентите и особено нашите завършващи алумни задължително трябва да участват в оценяването както на учебните планове, така и на учебните програми, така и на самите преподаватели. Всичко това е един комплекс, към който ние трябва да се стремим. Благодаря. Благодаря на професор Кралов. Аз си позволя една реплика към въпроса на колегата. Един от най-големите ми резерви и към всички колеги, използвам, че сме заедно, са студентите, които напускат България. Те много често са подвеждани от обещания на фирми, които взимат комисионно, за да ги насочат към един или друг университет. Ако излезете отново, има две решения на академичния съвет. Едното е по мое предложение да се забранят всякакъв вид обяви на територията на техническия университет на фирми, които дезинформират младите хора, обещавайки елитно образование във второ и трето разрядни университети, било в Холандия, Германия, Шотландия или някъде други. Ние всички трябва да се мобилизираме и да информираме хората. Правилният избор, аз казвах в началото, е информираният избор. Нашите деца биват дезинформирани. Нашия отговор трябва да бъде активна, да не кажа агресивна, кампания за това да стигне до хората, до младите хора, какво ние можем да предложим на децата от нашите училища. 15 000 души напускат България. Това са най-добрите деца с езикова култура и с мотивация. И ние имаме, аз го поставих и пред министъра на същата среща, за която колегата Колев повдигна това въпрос. Същия въпрос, няма да се уморя да го повтарям. Всички ние трябва да се борим с това. Това е явление национално, което убива всички. Дори страните, в които отидат, не печелят, особено от гастарбайтерите от този тип. Те са демотивират децата, кариерната перспектива се губи. Това е модел, от който всички губят. Реплика, извинете. Не мога да слушам просто без да реагирам. Думата има колегата. Казах колегата, не колежката. За вас. Защото всички сте колеги. Вие имате думата, извинете. Шега. Не, съгласна съм. Христо Стоянов, председател на Сенски съвет и просто студент. Имам въпроси два, ако ми позволите. Много са кратки. Към всички кандидати. Първият е, доколко смятате, че Техническия университет е адекватен при стремността си към колегите в неравностойно положение и как смятате да подобрите условията, по-скоро комфорта на тези наши колеги по отношение на алеи, тротуари и така нататък в района на Техническия университет. И вторият ми въпрос засяга както студенти, така и преподаватели, да си му вярвам. Смятате ли да бъдат отделени финанси за обновяване на техниката и апаратурата в лабораториите, било то чрез спонсори или бюджет сформиран от семестарите такси на студентите? Благодаря. Благодаря ми на подобната колеги и професор Наков. Спомня от опита, който държавата има в областта на обучението, средното на средните класове, за хората на постоянно обучение. А именно, там има една национална програма, която може да чекаме идея, която разработва и алтернативни форми на обучение. Не присъствено, електронно, изнесено към района с просвещение на учител. Подходя само. Разбира се, мога да говоря и други неща за инсталации тук, знаете, ще остана това на колегите. Вторият въпрос беше за базата. Да, базата, особено на един технически университет, трябва да се обновява. Този проблем няма и частни технически вузове, защото базата е скъпа. Частните вузове обучават по икономика, че там, освен 100 нове, друго не се иска. Базата трябва да се обновява основно на проектен принцип, а има толкова възможности за проекти. Ако
Казвам го в добър смисъл, нали? Не да засегна някого. Ето, вуза в момента има спечелени два центъра за върхови постижения. В тях е предвидени огромни средства. Аз знам за този, който работи, в него има около 4 милиона лева за инфраструктура. Вуза може да замени от своя бюджет, но такива средства трудно ще замени като обем. И вие ще видите ефекта от това. Тези проекти в рамките на следващата година ще имат видимост от тук. Благодаря на професор Наков, професор Панов. По отношение на достъпа на тези колеги в неравностойно положение, аз съм бил ръководител на такива проекти. Искам да кажа, че има световна практика, която е утвърдена. И една от тенденциите е тези хора, както се казва инклюжен, нали, трябва да бъдат включени в средата, сред нашите студенти. Те трябва да могат да се чувстват пълноценни в тази среда. Поради тази причина, наше особено задължение е да направим инфраструктурни проектчета, за да можем да осигурим този достъп. Ние направихме няколко неща още предния път и ви виждате, има полигати по техните, но те са недостатъчни. Според мен е по-добрият вариант е да се обследват местата, където достъпът е възпрепятстван и приоритетно там да изградим такива условия за достъп с съответната техника. Нашата катедра се занимава с тези въпроси и ние можем да бъдем много полезни. Ние имаме такива разработки. Що се отнася до... Това сме задължени да го направим. Що се отнася до втория въпрос? Финанси за преоборудване на лабораториите. Това е изключително важен въпрос. Той е свързан с нещо, което споменах, защото нямаше време. Ние трябва да формираме бюджети на основните звена, така както иска закона и така както ни указва министър. В тези бюджети, когато ги предоставим на основните звена, не е въпрос 75%, както до сега се правиш. Там се казва не по-малко от 75%. Възниква въпросът колко повече. Там трябва да се оценят присъщи разходи за всяко едно звено и тогава да изискваме да бъдат вложени тези средства в лабораториите, защото средата, в която обучаваме студентите, не е добра. Тя е плашеща. И ние трябва да направим университета по-уютно място и аз наистина разчитам на вашата инициативност и креативност. Университетът трябва да бъде привлекателно място както за учене, така за живот в общежитията, така за развлечение, за спорт, за всичко. Колега Кова. Професор Панов, много добре обясни нещата по първия въпрос, така че аз трудно мога да добавя нещо. Трябва да се осигури този достъп, за който се говори. Що се отнася до обновяване на лабораторната база, аз считам, че трябва да се направи, да се формира един фонд, който трябва да стане отново с помощта на Министерството и на финансовите институции, който да даде възможност на колективите от университета да участват в програми за безвъзмездна помощ. Значи ние сме в състояние да осигурим дори 10%, защото последната програма, която беше за закупуване на лабораторна техника, за 10% ставаше дума самоучастие, което ние не можем да го осигурим. Така че, ето, Минно-биологския университет успяха да го направят, защото през Минната камера, където са много богатите минодобитни предприятия, като Асерелна, като Елацки и така нататък, успяха да го направят. Така че, това задължително трябва да се направи и въпросът е много коректен и основателен. И аз благодаря. Професор Минкова, благодаря за въпроса. Да, действително благодаря за въпроса, защото този въпрос, тези двата въпроса, бяха нещо, което отличава моята мандатна програма от мандатните програми на колегите. Не искам да кажа, че колегите не мислят върху това. Те мислят естествено, това са много важни неща, но при мен това са приоритет.
Въпросите с хората с неравностойно положение, майки, деца и бременните са от един знамерател на слагане. Всеки ден имаме, се занимаваме и работим с тях, но те са два въпроса. Едното е достъп до средата, второто е самия начин на обучение. Индивидуално учение, индивидуално обучение, трябва индивидуално обучение. Това е залегнало от 64-ти на правилника за обучение на студенти, може да го видите там. Но работим с това, това направление ще продължаваме да работим. Колкото до инфраструктурата, колегите вече казват, че това са огромни средства, също е в моят приоритет. Не само инфраструктурата на лабораторията. Погледнете какво е между трети и четвърти блок или между втори, между първи и втори. Почвате си чухте така. Или като тръгвам сутрин, аз имам пеша, като идвам от фирта, ти е побори дъжд, те не са мокри. Почвам да ги оправим и тези неща, но трябва пари. Парите могат да бъдат и ние работим в това отношение, в момента, както каза и професор Нарков, имаме работим по два центъра за върхови постижения и три центъра за компетентност. Там ще бъде доста техника, ще обновим техниката и ще направим всичко възможно за външната инфраструктура също. Още да благодаря за въпроса. Аз благодаря, професор Кръл. Благодаря. По отношение на първия въпрос няма никакво съмнение. Това трябва да бъде решено още в следващите месеци. По отношение на финансирането към това, което беше казано, работи много активно. Не само центрове за върхови постижения за компетентност, има редица договори, чрез които активните колеги, които правят научно-изследователска дейност, не само преоборудват, но и създават нова инфраструктура. Тук обаче трябва да погледнем и на малко по друг начин на този въпрос. Не е необходимо абсолютно всичко, което ние се нуждаем за практически цели, да бъде наше налично оборудване. Защо да не използваме практиката на водещи университети в света? Да водим практики и стажове в предприятия, в заводи, като разбира се това нещо ще бъде на взаимно изгодни начала. Самите те проявяват интерес към това. Също така имаме много добри практики в някои факултети, където водещи наши индустриални партньори обзавеждат и оборудват и преоборудват почти ежегодно изцяло лаборатории. Разбира се, това е в техен интерес, но това е в наш интерес. Така че тук политиката трябва да бъде комплексна, целенасочена и аз считам, че имаме добри традиции, които просто трябва да продължим. Благодаря. И аз благодаря. Аз ще си позволя на допълнение. Тук взимам повод от думите на професор Наков. Той цитира за един от проектите. Аз мисля, че дължим още веднъж числа. Айде въпросът са към кандидат. Да, да, знаем. Ами, знаем. Сте кандидат, ако знам, че ще похвалите. Няма да се похвалим, не ме помислите, ако обича. Въпросът не е към вас. Значи, имаме проекти, това е принципен въпрос и е важен. Имаме проекти в центровете, които са 5 на стоеност над 46 милиона лева. Те ще доведат в момента всичко това е в развитие до съществено подобряване на научната и изследователската инфраструктура. Трябва да бъдем търпеливи. Много колеги полагат много усилия. Има голямо развитие в това отношение. Още нещо. Бизнесът отговаря винаги, когато поискаме нещо. Вижте, например, рамката за инвалиди пред трети год, тя е дарена в бизнеса. Благодаря за това, че ни слушате. Сега още въпрос има ли? Не виждам. Колегите са изморени. След като няма въпроси, предлагам да закрием днешната среща. Колеги, предлагам на самото общо събрание да продължим тази дискусия. Благодаря на всички, които взехте участие в дискусията. Благодаря на кандидатите за вето. И да си пожелаем да имаме здраве, сили и мъдрост да направим най-добрия избор на всички нива на управление. Благодаря.